Ако се чува оттенката и я повториш дори една секунда, ако си направил... Ма включа ли? На тон кой? Да, не. На кой да пуска? Удари пауза, удари пауза. Удари пауза, на пауза. Ако си да, дали е трябвало, дали е трябвало. Пауза. Пауза. На пауза. Ние сме дует. Аз имам дуетен партньор имам. Ти път посилно това да свети, бе. Поне да се вижда, че Към камерата е включено. Към камерата е включено. Удари на пауза. Удари на пауза. На пауза. Добре. Следи от тебе. Стиги. Това е цензурирано, тати ми не да гледаш. Понякога истина, но винаги измиваш. И за Къде отиш? Изпечален поздрав за тялото! Сърдече това, повече да се отдържава. Все пак ще мила, колата и ще падне на гърдите ти. Какво? Гитарите ще се стопят, гитарите ще се стопят. Аз не съм готов да те като ще отпочне смъртния. Не съм готов, не съм готов. Какво нещо да е? Училище, работа. Айде, чао. Ще падне на гърдите ти. Айде, чао. Защото аз не съм готов. Като че отпочне смъртния. Не съм готов.
се надолу от краката. Значи с каквото и да съм, трябва да съм с чик. Добър вечер. Това не е вързано към уредбата. Абе, ще дава танцов, снели Колева не иска. Поздравявам в тази песен. Предизборно. Само ГЕРБ. Само ГЕРБ. Колева да предизборен клип. Дами и господа, беше ми много... Включи ли го? Дами и господа, искам да питам вас, лично вас, вие, харесва ли празника на двете деца, кръщението? Александър? Всичко е прекрасно, двете малките са прекрасни и искам да бъде на сватбата им и да съм жив и здрав, на тяхните внуци също да присъствам на кръщението на децата, нали? А вие чийка, Таня? И най-вече госпожа Елена Бояджиева. Да, глупости го. Да, не дей така, това не е предизборна кампания. Ние тук сме на кръщението на малките Натали и Ивет. Днес те ни събраха на един прекрасен празник. От сърце пожелавам на малките слънчеца да са живи и здрави, да радват мама и татко и да ни поканят на тяхната сватба. Много благодарим, да сме живи и здрави всичките и най-вече и децата. Това беше от нас, от град Кавлешково. Много ви благодарим. BTV беше за вас. Довиждане.